Аз се казвам Вилдан Сефер. Родена съм преди, ще го кажа, 65 години. Имам сестра-близначка. Виждаме нашия рожден ден, 65-ти ни рожден ден. 2 торти ни подариха. Всичко по две. Ние вървим комплект. Прекарахме си едно чудесно, вълшебно детство. Още от малка ме вълнуваше литературата, в частност поезията. В студентските години започнах да пиша по-осезателно. А това е моето дневниче. Да, по едни картинки, стихотворения, малкото верче, обича много своето мече, цял ден с него се играе и доброто му желае. Първия стих. Въздухът кристален бе и с някакъв особен блясък. Сякаш звездното небе отгоре беше слязло и никой зебед не разбра, че в тази нощ вълшебна едно момиче на звезда мечтата си прошепна. Явно съм била студентка. 99-та година ми е първата книга, Слънчев штрих. 2005-та ми е последната. 20 години не съм престанала да пиша. Оврява в мен намерението да издам 6-та книжка, не без упоритото съдействие на сестра ми, която винаги е била по-активната страна. Тя е тази, която още от малка ме ръчка. Всъщност, ако остане за мен, може би нямаше да се получи това нещо, но явно Господ си знае работата. Ти може и един лед да не напишеш. Но ако виждаш красотата навсякъде, то ти си поет по душа. Не е необходимо да трупаш томове, може би пускам си във Фейсбук, хората идват, казват, че бе станало по-леко, но че аз съм си изпълнила моето. Една седмица като минава, започват да ме побутват къде си. Хора, не съм гейзер. То те посещават и просто радарите ти трябва да ги хванат нещата, музата да я хванеш. Когато работих в инспектората по образование, една колежка, експерт по български, грабна мои стихове и зад гърба ми ги даде на редакцията на местния вестник Нов живот. И една сутрин стиховете ми с моята снимка там. Беше голям шок. Събудих се, поетеса и добре се посрещаха нещата и това малко ме окуражи. Имам си и песни по мои стихове. Аз съм си ги съчинила мелодията. Вечерите тихи, мислиш ли за мен? Може да се видим в някой сън рефрен. Може да погалиш моята коса. Може да си кажем хубави неща. Хайде. Понякога една дума възниква в съзнанието ми и аз знам, че тя трябва да се облече. Изпадам в едно особено състояние на духа и материята, в която нищо друго няма значение. Този свят не съществува, някъде изчезва. Оставам глъбена вътре в себе си и пъзела се... Отсъства, обаче аз веднага усещам. Тя така прави и веднага отивам и дам един лист, един-два. Ама този път вече на Viber. А технологиите си казват думата. Естествено, първият читател е сестра ми. Тя като чуе кодовото изречение влезе във Viber, стихотворение ли ма? И почва и вика, тая думичка да се смени. Викам, как? Не знам, вика, ти си поетесата. Думичката бива сменена. Един беше писал, макар и кратко, много хубаво пишете. Чакай малко, за да е кратко и с краткото да кажеш много, аз мисля, че това изисква нещо повече. Своите длани да ме вземеш и сама да се отворя, да се къпем в обич звездна и се слеем чак до горен. Това сливане е само в поезията. Има неща, които съм ги преживяла в друг аспект. Не реалност. Все едно ще е станало действителност. Това е малко илюзия, но понякога илюзиите спасяват. Ние искаме един мъж, една жена, завинаги, но това не става. Това ще стане по-нататък. След хиляди години.
За сега ще има само разочарование. Бях писала, нали, раздадохме си рани, никой не победи, но нещо хубаво остана. За тебе песен се роди. Това е, което остава. Другото е... Моите родители бяха прекрасни хора и всъщност ценностната система, която съм се изградила, е благодарение на тях. Поколението на 50-60-те години е било атеистично. Просто така са ги възпитали. Това, че те не вярваха в Бога, не означава, че в тях нямаше едно желание да правят добро. Делата са важни. Затова и нали, аз няма да спирам да повтарям, че майка и татко бяха наистина много честни, много справедливи хора и съм им много благодарна. Винаги ще им бъда благодарна. Ето това прочети 22 години без майка. На 27 юли си замина тя. В много голяма жега беше. Отново жегата напомня за сетните ти земни дни. Държа се мъжки и достойно. Духа си силен съхрани. До болка лека и мистична последната въздишка бе и отлетя душата птичка към най-далечното небе. Сезони нека да се сменят и нощи се редуват с дни. Аз знам, че винаги си с мене, където мамо и да си. Усмивката ти ми закриля, по-светла тя е от зора и няма по-голяма сила от майчината доброта. Да речем, на селото на майка мъже и жени са заедно. Уважение към майката и жената при аляници. Татко е сунит, майка е такава и те в началото така малко накана така са посрещнали татко, обаче в един момент нали, са го приели и са казали: той е от нашите. Той е от нашите. В аляните тази жилка на приятелството е много силно залегната. Те имат думичката дост. Ние с нея обичаме да слушаме такива песни. Много държим на приятелството. За нас е дори на много по-високо ниво, дори от любовта, ако щете. Ах, яни бени, сен като бенде кален, яз бени, ярим, чиз бени, ярим, бул бени, ярим. В навечерието на 24 май група поети бяхме поканени в 2 български училища, неделни училища в Албания. Ами, виждаш дечица пред себе си. Просто всички сме еднакви. И не бива да си делим. На такъв, на онакъв няма такова нещо. Всички ние сме чеда на Бога и всички трябва да възприемем тази светла идея на добротворчество, на светлина, на добро. И еднакви и различни се радваме, тъжим. Животът ни обича, защото го ценим. И аз съм като тебе, с ум, душа, сърце, жадувам птичи трели и щедър слънцесвет. И ти си като мене, с очи, ръце, нозе, от майчици родени, човеци всички сме. И нека на земята, под мирния покров, букети с аромати, да пръскаме любов. Това е. Всички сме едно. Но при нас така се случват нещата, че взаимно се допълваме. Взаимно се допълваме и това е чудесно, защото една прекалена възвишеност трябва лекичко да се приземява и една приземеност трябва лекичко да се извисява. Така че аз за духовните неща я следвам. Тя първа открива нещо, което ми казва и аз тръгвам по тия следи. Но пък моите манджи са много сладки. Знай си, че готвя хубаво. Не го търси. Аз си го... ти си го припомни. Да, бе. Небето в очите ти се скрило, слънцето в косите ти се... Нещо такова беше. Месецът в лицето ти сияе, ангелът в усмивката ти спряле. Ти с природата си слята, зато и безсмъртна си и свята. Браво! Това беше браво на тебе! Посветено. И то го написа, когато аз я направих на бъси коприва.
Не си спомням повода, обаче така я нареждах. Ти, как можа? И след половин час победоносно ми показва стихотворението си. Оле, какъв рев! Леле, какъв рев! По такъв начин трябва да отмъщава човек. Така ми отмъсти жестоко. Това са нашите брумбазъци. Тук е моя, чете. Позира нашия. Моя син и племенник са с 6 дена разлика. И раснаха като братчета. А тук са с родителите ми, щастливите баба и дядо, които много ги обичаха. Татко успя да ги види. 20-та година си замина. Те вече бяха доста големи. Майка не можа. Тя си отиде 2000-та година, бяха на 12 години. И отиде с мисълта за тях. Но най-вероятно те сега ни помагат от небето и знам, че те ще са тези, които ще ме посрещнат и ще бъдем заедно в светлина. В неизбродената вечност ще се видим, знам. Срещата не е далече. Чакайте ме там. И когато се завърна в по-добрия свят, тримата ще се прегърнем, цели светлина. И усмивките ни звездни с обич ще блестят. Неизбежно ще прогледнем. Всъщност няма смърт.